Здравейте! Този път реших да направя един малко по-различен клип. Няма да разказвам история, ще се опитам да отговоря доколкото ми е възможно на един от най-често срещаните и популярни въпроси от начинаещи харпунджи. Това е: какъв харпун е най-подходящ за мен? Най-важното нещо, с което мисля, че трябва да започна, е, че харпун се избира според типа риболов, който ще практикуваме. Такова нещо като универсален харпун просто не съществува. Това е моето мнение. По отношение на избора бих подходил последния начин. Ако целта е просто гмуркане без особени амбиции за хващане на риба, просто шнорхелинг с харпун в ръка, тогава избираме възможно най-евтиния харпун, който можем да зареждаме, най-обикновената марка, която ни попадне, без особени претенции. Такъв харпун, за да може да го зарежда обикновен човек без кой знае каква подготовка, би трябвало да е в дължина от порядъка на 75 до 90 см максимум. Ще се фокусирам сега върху втория тип харпуни и харпунджи, които влизат специално с идеята да ловят риба с харпун. Те предполага се, че са екипирани с неопрен, дълги плавници и така. Ако съм от този тип харпунджи, трябва да си дам някаква сметка в даден момент какъв тип риболов точно ще практикувам. В повечето случаи всички хора започват с риболов покрай камъните, в по-плиткото и така. За този тип риболов, чиято цел са, да кажем, в Черно море платерини, врани, а в Средиземно море всички скални риби, спарита и така нататък, които живеят около и в камъните, ако ще практикувам такъв риболов основно, тогава ми трябва харпун с къса до средна дължина, което означава, къса до средна означава от 75 до около 95 см. Такъв харпун може да бъде стъкмен с един или с два ластика. Стрелите обикновено са от 6 до около 7 мм. И тези харпуни имат максимален бой от порядъка на 2-3 метра. Като максимален бой имам предвид от върха на стрелата прав полет. 2-3 метра са напълно достатъчни за този тип риболов. Ако имаме възможност да избираме, то тогава е добре да изберем харпун с обратен спусък. Обратен спусък означава, че захващането на стрелата е зад самия спусък. Това ни дава едни допълнителни между 5 и 10 см, които реално увеличават полезната дължина на харпуна в същото тяло. Тоест, един 80 см харпун с обратен спусък реално има полезна дължина, т.е. разтягане на ластиците и изстрел, като на 90 см харпун. Много често такъв тип харпуни се комбинират с стрела с многозъбец по няколко причини. Първата е, че многозъбците парализират рибата, когато я оцелиш, и е много по-лесно тя да бъде извадена от дупката й. Друга причина важна, която определя ползването на многозъбец, е риболов в по-мътна вода. В тази мътна вода нямаме възможност добре да се прицелим в рибата и съответно многозъбеца ни дава шанс, дори по-лошо оцелена риба, да можем по-лесно да я вземем. Има няколко неща, за които трябва да внимаваме, когато вече имаме такъв харпун. Едно от тези неща е да не го претоварваме с прекалено силни ластици и прекалено тънка стрела. Това обикновено води до сериозно нарушаване на точността, защото тези харпуни, този тип харпуни са сравнително по-леки. Силните ластици и тънката стрела водят до по-сериозен откат и така. Моето лично мнение е, че за такъв тип къс до среден харпун най-добрата комбинация е с един ластик и
по-тънка стрела, т.е. може да комбинираме ластик от 16 мм с стрела от 6 мм или примерно да подходим с малко по-дебел ластик от 18 мм, като съответно увеличим малко диаметъра на стрелата до около 6,5. Това, което казвам, вероятно ви е направило впечатление, че повечето харпуни по магазините, които се продават, са стъкмени точно по този начин, с един ластик 16 или 18 и стрела от 6 до 6,5. Това е така, защото тази група харпуни, този тип харпуни са най-често срещаните, този тип риболов е най-често срещания, тази комбинация, която описах току-що, е най-популярната и най-добре работещата и общо взето това е класическия харпун за хора, които ловят риби покрай камъните. Евентуално, ако в някакъв момент преценим, че ластик от 16 мм или ластик от 18 мм е труден за зареждане, спокойно бихме могли да го заменим с двойка 14 мм ластици, като стрелата е хубаво да е поне 6 мм и половина. Такъв харпун можем да го стъкмим по няколко начина. Единия е с бънджи без макара. Това е почти всички харпуни излизат така от магазина. Това е най-бързия за стъкмяване начин за зареждане, най-лесно се борави с него. Естествено има и недостатъци. Това е, че ако ударим по-голяма риба или закачим стрела, трябва да пуснем харпуна и да го оставим във водата, за да може да излезем на повърхността. Това е най-големият недостатък. Втория начин, по който може да стъкмим такъв харпун, е с макара. Това е може би най-популярният начин за стъкмяване. Недостатъците са, че първо макарата е още един компонент от екипировката, който трябва да си купим и да поддържаме. Също така в по-голяма или в по-малка степен прави харпуна по-малко повратлив, но пък предимствата са доста повече. Можем да отпуснем въже на лошо ударена риба, която да вземем, а иначе би се скъсала. Ако закачим стрелата, можем да си излезем с харпуна до повърхността и после по въжето да слезем долу и да се опитаме да откачим стрелата. И така. Има и още един трети начин на стъкмяване. Този трети начин на стъкмяване е директно да вържем дръжката на харпуна за въжето на буя. Този начин има доста недостатъци и много малко се използва в Черно и в Егейско море, по-скоро в океана го ползват. Недостатъците сигурно са, може да се сетите и сами, въжето на буя ви пречи, оплита се, може ако има вълни да ви дръпне ръката с дръжката в най-неподходящия момент, да не оцелите риба и така нататък. Така, мисля, че това изчерпва най-важните особености на харпуна за риболов, който е в и около камъни. Така, има и трети тип харпунджи. Това са тези, които подхождат най-сериозно към това хоби или начин на живот. Те преследват трофейни риби, участват в състезания или изобщо подводния риболов е някаква сериозна част от живота им. Тези хора обикновено избират повече от един харпун, според това в каква ситуация ще попаднат в конкретния ден или на конкретното място. Единият от тези няколко харпуна, които този тип харпунджи имат, е първият тип, който описахме току-що. Няма нужда да се впускаме в повече подробности, освен може би да споменем, че тези харпуни, опитните харпунджи, почти винаги ги стъкмяват с макара. Това е така, защото е много вероятно добрия и опитен харпунджия да срещне трофейна риба, дори в плитък риболов, или може да е влязъл за платерини, а да му излезе голям враг, който макарата да помогне да вземе. Другото основно оръжие, което един сериозен харпунджия задължително има в арсенала си, това е далекобойния харпун, който е за пелагични или така наречените бели риби.
Тези харпуни обикновено са с дължина над 100 см, много често са дървени или карбонови, стрелите са от 7 мм нагоре. Много често такъв тип харпуни са ролерите, такива са дълги пневматични харпуни, някои от тях с вакуум кит и така нататък. Всички тези харпуни ги обединява едно нещо и това е, че тяхната цел е възможно най-далечен прав бой. Такива харпуни по-рядко се ползват в Черно море, но в Средиземно море са задължителни за хората, които искат да ловят трофейни риби. Този тип харпуни, дългите харпуни, далекобойни, при тях целта е да имаме прав изстрел на минимум 4 метра, а най-добрите стрелят на по 5, 6, 7, 8 метра и така нататък. Ако се фокусираме върху класическия тип, който е не ролери и не пневматични, това са харпуни, които имат минимум 2 ластика и стрелите им са значително по-дебели от на късия харпун от 7 мм нагоре. Най-често срещаната комбинация при такива харпуни е 7 мм стрела и 2 по 16 ластика или евентуално 2 по 18 с малко по-дебела стрела от 7,5-8 мм. Някои харпунджи предпочитат другата комбинация, която е 3 по 14 ластици с също дебела 7,5 или 8 мм стрела. Но такива харпуни общо взето изискват доста сериозна маса и имат доста сериозен откат. Дългите харпуни почти винаги са снабдени с макара и в комбинация с нея често имат някакъв клипс или някакво друго приспособление на дръжката или някъде по тялото, което позволява бързо такъв харпун да бъде закачен или за втора макара, която държим на колана си, или директно за въжето на харпуна, ако ударим голяма риба, която има опасност да не развие цялото въже от макарата. Общо взето това са типовете харпуни, които са най-популярни и най-използвани сред харпунджиите в Черно и в Средиземно море. Естествено, в големите дължини много от хората вече предпочитат ролери. Ролерите са тяхното най-голямо предимство е липсата на откат и по-далечната стрелба. Общо взето, те са подходящи точно за такъв тип риболов и не толкова за риболов около камъните, защото силата и далекобойността там не са полза, а по-скоро са недостатък. И това е в общи линии за харпуните. Сега искам накратко да кажа някои неща и за стрелите. Когато ползваме харпуна за стрелба около камъни, т.е. ползваме по-късия харпун, е добре стрелата да бъде с контра монтирана от горната страна. Това е най-вече заради евентуално заклещване на стрелата. Когато стрелнем в камък, контрата сама се прибира заради гравитацията, сама се затваря и е по-лесно да извадим стрелата, отколкото с долна контра, която пък може да се отвори и да се закачи на дъното на дупката, в която сме стреляли. Обратното, при стрелба на по-далечни разстояния, било то с дълъг харпун или с ролер или така, е добре стрелата да бъде с долна контра, защото долната контра служи като нещо, като стабилизатор, като крило, така да кажем, и изправя полета на стрелата, т.е. компенсира до някъде пропадането на стрелата. Има също така стрели с двойна контра. Те са най-добри за задържане на вече простреляна голяма риба, но пък пробивната им сила е малко по-малка от тази на стрелите с една контра, защото просто самия им връх става малко по-масивен, отколкото когато е една контра. Добре е също така да се знае, че когато преминем от стрела с горна контра към стрела с долна контра или обратното на един и същи харпун, е съвсем вреда на нещата да имаме проблеми с прицелването, защото двете
положението на контрата влияе значително на посоката на полета. Ще ни трябва време малко да свикнем от единия тип на другия тип. Затова е добре човек предварително да знае за какъв тип риболов ще използва дадения харпун, когато купува стрела. И още едно нещо последно искам да спомена. Нещо, което изглежда на пръв поглед много дребно, но е доста важно. Това е гуменото орингче, което някой от нас слагаме на стрелата. Има доста сериозно значение. Въпреки че звучи невероятно, има разлика в изстрела при това дали контрата виси свободно надолу или е прибрана с оринг, защото още в първите сантиметри от изстрела тази контра, факта, че стои отдолу, създава някакво съпротивление и оказва влияние на изстрела. Ако сте свикнали да стреляте с оринг и нямате оринг и махнете оринга, харпуна ще бие високо, със сигурност. Това е опитано, изпитано е на гърба ми с доста пропуснати риби. И така.